Обратно. Пикай. Гарига, че. Пал, това е ненади.
钱。Семейство. Чакай, ще попитам. От кръстника ще попитам, нали? Кръстник, как беше шампанското? Горчиво. Горчиво за младо семейство! Чиво! Стоп. Покажи как става горчиво. О, на жалната. Туди шалка. Горчиво за кръстника! Не знаят как да стават горчиво. Елате в Германия, как правят горчиво. Горчиво! Оригинално горчиво е! А така е! Оригинално е за кръстика. Нека е ровни майка от тези това. Горчиво! Благодарим! А сега, полката ще хвърне букет нещо. Деликандачия. Пали Бори. Оркестра нещо малко по-ритмично. Айде, колеги, опозяваме на Елема. От Пеперенско чо, а стардо букетци. Пепе! И кинджи има пица. И така, един кичен специално за букета, за булката, за кръстниците. Много лекичко. 2 минути, колеги. Yes.
Thank you.
bıçak kesmiyormuş. Düğün sahibi, dedeler, anneler, amcalar, gelsin buraya evet. Gelinin babası gelsin. Nedret gelsin. Bıçak kesmiyormuş. Thank you.
Мерси. Аплодисменти, моля. Ai,
Thank you.
80 работника, 80 работника. Ай, браво. Сумаги. Ай, брат.
Salut, baron! Ancare nu pară! Potrisit!
ми стикера, нека бабка.
2-0. З Мустава, специално за девет. За човек, който има много жени, него го познавам. Без вътре от нас. Шишо девятката. Шишо девятката. Зарадничек. Оригинално. Да, да.
Tell me,
1 ευρώ. Μια μέση θα είναι 10 ευρώ. Άλλη χαρά. Α, το σκοπό. Α, το Thank you.
И да казах, че е... Отбати вам 100 евро и изхаби. Злати да. Зимбията на евро. Айхан Шайко, юзен евро. Сао. Готем поздрав, че е раз. Пристигат 100 евро от семейството на Сенка. 100 евро. И продължаваме специално за принцес Серен. Айде продължаваме. Еставка чакта на мага. И така с ваше лице. Давай, роднини и близки, какво нам е първо? Ту си ям първи. О, папус, о, папус, о, папус, о, папус. О, паша, о, папус, о, папус, о, папус. Айде, папу, мами, мами. Салуци, де, салуци. Мелю. Ашко съм мали. Дете. С музика, динамо, колеги, тихичко, за да се... Тихичко. Арис. Тихичко. Тихичко.
550 евро. Ама не ми сватите малко. А, от Диана, предварително. Чао, дъждете. Шкакер. 550 евро, педам от Холанда има. Живи здрави да са. Холанова те за консул. Орхан Сариш Гилайше, 550 евро. Чао, дъждете, Диани. Чао, баръжден, си не чао, дъждете, камерис. Ама бе, гена чао, дъждете, си обе баръжден, си обе. Айде, зарад! Айде!